Известният стилист от Казалък Станимир Нанчев Стенли и тази година ще направи щастливи десетки абитуренти в неравностойно положение. Поредната му благотворителна инициатива среща много съпричастност от млади хора от цялата страна, които даряват абитуренските си рокли, костюми, обувки и бижута, за да направят този вълнуващ ден незабравим за момичетата и момчетата, които изпитват финансови затруднения. Кани тези, които наистина искат да подарят своите костюми. Сега е момента, защото сега започва кампанията. Ние го правим няколко месеца преди май месец. И виждам, че за някъде около една-две седмици това е всичко, което сме събрали. Това не е изобщо малко. Той са някъде около 15 рокли, около 12-13 костюма, обувки. Така че ще очакваме да дойдат до децата, бъдещите абитуриенти, да ги обличем. Това не трябва да ги притесня. Всеки може да е спани в а, такова положение, но а, ние сме хората, които наистина ще им помогнем и всички хора от Казълнак и всички хора от цяла България подават ръка на такива млади хора. На всяка рокля и костюм е поставен етикет с името и телефонния номер на дарителя. Често между тях и абитурентите, на които са подарили своите дрехи, се създава ползотворно сътрудничество. Това е много хубав мост, една съпричастност, те доста си помагат. Даже имаме случаи фирми, които вече тези младежи работят, осигуряват места и доста от тези хора заминават там да работят в техните фирми. Така че връзката е много... Много хубава. Трябва да има тази връзка и ние наистина учим младите хора да бъдат съпричастни и да бъдат по-сплутени. На част от абитуриентите в неравностойно положение салонът за красота на Стенли ще осигури безплатен грим и прическа, а зрелостник от Казанлък ще получи елегантен костюм и джойстик валидна количка, за която парите вече са събрани. Благодарение на казанлъжкия стилист от 2015 година до сега над 1300 жени, преминали химиотерапия, са получили безплатни паруки в рамките на благотворителната му инициатива «Надеждата е красива».